Здравейте! В момента съм в 25-та гестационна седмица и с всяка изминала седмица усещам все повече на разположение, съпътстващи една бременна. Може би най-неприятното нещо, което усетих тази седмица, бяха неприятните схващания на краката, които обикновено се случват през нощта. Слава Богу, бързо отшумяват, но наистина е доста неприятно като усещане. Другото, което е, че намирам, така, чувствам доста неудобство по време на сън, защото не мога да намеря подходяща позиция, в която да застана и да се чувствам удобно. За моя радост, така, може би намерих някакво спасение в една малка възглавничка, която я слагам между краката си и така напрежението в кръста намалява и успявам да имам един по-пълноценен сън. Другото, което е, че през деня, особено когато съм физически по-активна, когато съм на разходка с детето в парка, усещам така болки в гърба и в таза. Доста неприятно е, затова трябва да правя по-често почивки, да съм седнала, гърба ми да е опрян, обикновено на нещо меко и така болката намалява и дори отшумява. Но това са нормалните на разположение, може би на всяка една бременна. Също другото, което забелязах през тази седмица, беше, че венците ми започнаха да кръвят. Наистина не знаех на какво се дължи това. Затова смятам другата седмица да посетя моя стоматолог и да обсъдим този проблем с него и да решим какви мерки да взема от тук нататък, за да запазя зъбите си, разбира се, и здрави. Също така, другото хубаво нещо, което ми се случи тази седмица, което не е на последно място, разбира се, бях на преглед при моя гинеколог, което беше наистина изключително вълнуващо преживяване. Отново видяхме нашето пепче, което беше много пораснало. Доктора каза, че положението му в момента е седалищно и може би това оправдаваше понякога не чак толкова приятните усещания ниско-долу в корема, които бяха на моменти дори болезнени. Сега ще ви покажа дори една снимчица, да видите как изглежда нашето бебче в момента. Доктора каза като цяло, че се развива като едно голямо бебче, че всичко е наред с него. В момента тежи около 800 грама, което е малко повече за тази възраст. Но като цяло това не ме очуди, защото голямото ми дете също се роди доста едро бебе, поне за мен, 3850, и за това се наложи да го рода секцио. Този втория път, второто ми раждане, отново ще бъде по същия начин, защото и това бебче се развива по-едричко, затова няма да рискуваме с нормално раждане, а направо ще пристъпим към секцио. Също така доктора направи важно изследване, това е доплерово изследване, за да установи дали е нормален кръвопотока към бебето. Слава Богу, всичко беше наред, прегледа мина чудесно. Отново се потвърди пола на бебчето, че ще е момченце. И така ние бяхме изключително щастливи, че успяхме за пореден път да видим нашето малко съкровище на видеозон. Също така с доктора обсъдихме ниските нива на хемоглобина, които бях направила изследвания предишната седмица. Той ми каза, че като цяло това е често срещано явление при бременните, затова ми предписа хапчета за смучене, които съдържат желязо и фолиева киселина, и ми каза, че трябва да ги приемам до края на бременността. Като цяло това са по-интересните неща за тази седмица.
Ще се видим отново следващата. До скоро!